Какво става, YouTube? Аз съм Марто. Днес играем Shadow Fight, епизод 1. Малко играх преди да започна, колкото да потренирам. Купих си нова броня. Но да знаете, клиповете ще са малки. Да, ето е бронята. Те оръжия съм ги включил. Клиповете ще са малки, защото телефона ми почти е препълнен от памет. Нямам много място. Към 2 минути ще е едно клипче. И да започваме next stage. Това изглежда като някаква скача. Ай така. Стига же. Така да се пада това. Дано да успея да мина този файт, докато свърши, защото не ми остана много време. Още 40 секунди. Добре. Добре, това беше от мен за... Не. Това беше от мен за сега. Аз бях Марто. Вие... Благодаря, че гледахте този клип. Моля ви, като свърши лайк, абонирайте се, моля ви. И